галактиките. Поглеждате ли сте нощем небето, в ясна безлунна нощ, далече от големите градове, за да няма светлинно замърсяване? Сигурно сте забелязали, че на небето има една бледа ивица, всъщност това не са облаци, ако някой си мисли нещо подобно. Това е Млечният път, нашата галактика, която всъщност това, което се вижда на небето, е точно видимата част от Млечния път. Всъщност, какво наричаме галактика? Това е огромна система от звезди, газово-прахова материя и естествено невидима тъмна материя, свързани заедно от силите на взаимната гравитация. Всъщност, знаете ли откъде произлиза името на нашата галактика Млечен път? Ами от Древна Гърция, както и много други термини, естествено, в днешната наука. Какво означава галаксия? На гръцки означава млечен или млечен път и така е останало и до днес. И така, Млечният път, днеска смятаме, че има около поне 200 милиарда звезди. Но преди да ви разкажа малко повече за Млечния път и за другите галактики, нека да видим нещо много важно. Това е в какви мерни единици всъщност мерим в астрономията. И това е разстоянието в Вселената. Една част от вас може би са чували за така наречената, която е по-популярна, светлинна година. Както виждаме, една светлинна година е всъщност 9,46 по 10 на 15 метра. От друга страна, в астрономията ползваме други единици по-често. Това е астрономична единица или парсек. Астрономичната единица всъщност това е средното разстояние Земя-Слънце. Другата единица това е парсека, която ако сравним колко светлинни години, това е 3,26 светлинни години. А всъщност какво е парсека? Това е разстоянието, от което една астрономична единица, т.е. средното разстояние Земя-Слънце, би се виждала под ъгъл една дълга секунда. Ето един пример. Най-близката звезда до нашето Слънце, това е Проксима Центавър и се намира на разстояние 1,3 парсека. След като видяхме трите основни единици, светлинна година, астрономична единица и парсек, нека да се върнем отново на Млечния път, нашата галактика. Ето така би изглеждала, ако можеше да погледнем нашия Млечен път, погледнат отстрани. Той има формата на двойно изпъкнала и така, той двойно изпъкнала как би изглеждал, ако можем да го погледнем отстрани. Той има двойно изпъкнал диск. В центъра, там където се наблюдава, това е балджа на нашата галактика. Отстрани виждаме, че е сметнато и че разстоянието приблизително е 100 милиона светлинни години по дължина. Диска на нашата галактика е приблизително около цялата галактика, около 100 милиона светлинни години. Естествено, сметнато е приблизително, че балджа е около 15 000 светлинни години. Около диска се върти, около центъра на галактиката, в най-ярката и където се намира съответно центъра, се намира в най-ярката и част на галактиката. Съответно на небето, ако погледнем, той ще се намира в съзвездието Стрелец. Къде се намира Слънцето в нашата галактика? То се намира около 30 на хиляди, по-точно около 28 000 светлинни години от центъра на галактиката. Освен балдж и диск на галактиката, има и така наречено хало. Това е сферичната обвивка, която се намира около галактиката и там са разположени така наречените кълбовидни звездни купове или на английски Globular Clusters. Както виждаме, всъщност от астрономията знаем, те са много стари образования, защото звездите в тях са образувани много отдавна и така. Нека да видим как би изглеждал, какво представлява Млечния път, ако сега го погледнем не отстрани, а отгоре. Всъщност виждаме, че дискът ще се раздели на спирални ръкави.
В центъра на Млечния път всъщност се намира, ето тук е преведено и на български, различните спирални ръкави с преведени на, как се биха, да. В центъра всъщност се намира свръхмасивна черна дупка, както и в много други спирални галактики, но за съжаление в видимата част на спектъра, всъщност централната част от галактиката не може да я наблюдаваме, но за щастие може да я наблюдаваме в инфрачервена, в радиодиапазона, в гама диапазона. И така, след като казахме най-важните неща за нашата галактика Млечен път, нека да си поговорим малко и за другите галактики. Всъщност, допреди около 80 години не е било ясно дали изобщо е имало други галактики. Една част от астрономите, така да се каже, са смятали, че да, трябва да има и други галактики. Не може нашия Млечен път да е единствената галактика, докато много обаче са смятали, че не всички звезди, които наблюдаваме на небето, всъщност трябва да принадлежат или смятали се, че принадлежат на нашия Млечен път. И този спор е станал ясно едва преди около 80 години. Тогава се е разбрало, че всъщност Млечният път е една от многото милиарда галактики, които ги има в Вселената. Днес знаем, че са поне 100 милиарда. Така, най-близката от галактиките, които може да наблюдаваме с просто око, всъщност единствената, която може да наблюдаваме с просто око, е това точно именно галактиката Андромеда, която виждаме в момента на картинката. И тя се намира на приблизително 2 милиона и 200 хиляди светлинни години от нас. Но трябва да кажем, че всъщност галактиките имат много разнообразни форми, размери и маси, като най-общо казано галактиките се разделят на три вида – на елиптични, спирални и неправилни галактики. Като трябва да кажем, че елиптичните съставят около 18% от всички галактики, спиралните са около 78%, а за неправилните галактики остават около 4%. И съответно виждаме, че спиралните галактики се разделят на два вида, но това след малко ще обясним за това, което виждаме в момента на графиката, е така наречената класификация на Хъбъл. Това е американски астроном Едвин Хъбъл, който съставя така наречената класификация на Хъбъл, която днес всички познаваме. Отляво започва е наредил елиптичните галактики, като започват от Е0, което не знам дали много добре се вижда. Е0 това е галактики с почти кръгла форма и постепенно с увеличаване на сплеснатостта до Е7, където са най-сплеснатите галактики, елиптични галактики. След това има така наречените лещовидни галактики, които са нещо средно между спиралните и елиптичните, защото имат дискове, но по това се приличат на спиралните галактики, но от друга страна нямат спирални ръкави, затова от друга страна, поради липсата на спирали, приличат пък на елиптичните. И след това той разделя галактиките, спиралните галактики, на два клона. В единия клон се намират спиралните галактики надясно, което върви, SA, SB и SC, в зависимост, това разпределение е направено в зависимост от оформеността на централната изпъкност, която ние астрономите наричаме Бауч, и съответно на завитостта или оформеността на спиралите. А другия клон от спиралата, от другия клон всъщност са спирални галактики, наречени пресечени спирални галактики, защото спиралите им не започват директно от Бауджа, има един бар, една пресечена ивица, от която всъщност тръгват тези спирални ръкави. И там на графиката сме направили, къде най-дясно едно малко бяло петно, където се намират неправилните галактики, които са едва около 4% от всички галактики, както казахме. И така, какво става, всъщност как продължава разпределението на галактиките или как се развива иерархията на галактиките, освен че звездите се групират в галактики, от своя страна галактиките се групират в групи.
Нашата галактика, заедно с галактиката Андромеда и още няколко галактики, образува така наречената местна група галактики. Ето, това е една картинка на основната част от местната група галактики, като най-големите от нашата местна група галактики са всъщност именно нашия Млечен път, който се брои за една сравнително голяма галактика, и галактиката в Андромеда. Заедно двете съставят почти около 80% от масата на галактиките, от групата галактики. Останалите са галактики джуджета. И тук така пространствено сме дали една картинка как са разпределени галактиките от местната група. И така, нека да видим всъщност как продължава разпределението на галактики в Вселената. Освен, че се разпределят в това местната група галактики, трябва да кажем, че е за един много малък куп от галактики. Той принадлежи на един по-голям, доста по-голям куп, който се намира в съзвездието Дева, затова често се нарича купът в Дева. Всъщност той е един голям, сравнително голям куп, който има поне около 2500 галактики, и неговият център се отстои от нас на приблизително 60 милиона светлинни години. Но трябва да кажем, че освен този куп, който е един от големите, структурирането, групирането на галактики продължава. Най-големите структури всъщност са така наречените свръхкупове от галактики, които имат размери до 300 милиона, все едно имат размери един свръхкуп, има размери примерно около 300 милиона светлинни години. Всъщност това са най-големите структурни единици в разпределение, така да се каже, на Вселената. И да кажем, един свръхкуп съдържа много такива купове, като този в Дева, който в момента виждаме на картинката. Така, но в този голям мащаб, ако можехме да погледнем отстрани Вселената, всъщност щяхме да видим, че както има свръхкупове от галактики, в същото време има и също толкова и празнини, огромни празнини, където всъщност почти няма никакви галактики. И тук сме дали точно така един куп, такъв голям размер, как би изглеждала всъщност клетъчната структура на Вселената. И затова казваме, че клетъчната структура на Вселената в такъв голям размер е еднородна и влакнеста, всъщност. Нали? Заради тези влакна, които виждаме, това са тези свръхкупове от галактики. Така, нека отново да се върнем на астронома Хъбъл, който, освен че е направил класификацията на галактиките, всъщност той е открил нещо много важно. Открил е всъщност така наречения в днешно време, знаем, закон на Хъбъл за галактиките. Всъщност това е едно много важно и фундаментално откритие, което е направил, защото през 20-те години на 20 век всъщност той наблюдава различни галактики и се опитва всъщност да намери тяхното разстояние. Нали? Това е много важно като задача. Се е опитал да определи на какво разстояние се намират различните галактики до нас. И всъщност той какво открива? Че колкото е по-далече една галактика, толкова всъщност червеното отместване в линиите на нейния спектър е отместен в червения край. Това какво означава? От предните уроци по физика сме учили, че всъщност червеното отместване се наблюдава или се дължи всъщност на така наречения ефект на Доплер. Това говори, че щом се отмества към червения край на спектъра, значи галактиките се отдалечават от нас. Така, и след като се отдалечават, значи колкото по-голямо е червеното отместване, с толкова по-голяма скорост галактиката се отдалечава от нас. Тоест, скоростта е пропорционална на разстоянието до дадената галактика. И ето това е закона, който той формулира, че V е равен на H по D. H, тук той въвежда една така наречена, която вече всички използваме, константа на Хъбъл. В днешно време се приема, че около 68-70 км в секунда на мегапарсек, плюс-минус няколко съответно има разлика, в зависимост от различните учени, които се опитват да определят. И така, Хъбъл всъщност какво открива той? Това фундаментално откритие, което той прави, че скоростта на галактиките е пропорционална на разстоянието, колкото значи е по-далече една галактика, толкова с по-голяма скорост се
разбягва от нас. И така по този начин всъщност се създава впечатлението, че все едно галактиките се разбягват от нас и все едно ние сме в центъра на Вселената. Но всъщност дали това наистина е така и какви са последиците изобщо за разбирането на света за този факт и изобщо за структурата на Вселената, всъщност ще разберем в следващия урок, когато ще говорим за космология и тогава ще видим какви са ни нашите съвременни разбирания за структурата, бъдещето и съответно и миналото на Вселената. И така, нека бързо да обобщим какво разказахме, какво научихме днес. Така, в астрономията разстоянията се мерят в астрономична единица, в парсек или светлинна година. Нашата галактика се нарича Млечен път. Съответно, тя принадлежи на местната, така наречената местна група галактики, която е един малък куп. Съответно, Хъбъл съставя класификация на галактиките. Освен това, той открива така важния за съвременната астрономия закон на Хъбъл за галактиките. V е равно на H по D. Скоростта е пропорционална на разстоянието до дадената галактика и съответно каква е йерархията като цяло на галактиките. Звездите се групират в галактики, те в своя страна се групират в купове от галактики, а куповете са свръхкупове от галактики. И така, като цяло обаче, ако можем да погледнем Вселената в много такъв огромен мащаб, клетъчната структура на Вселената в такъв мащаб е еднородна. И това беше урока за днес и благодаря за вниманието.